Може ли да ни разкажете някои неща, свързани с кашер и с традиционните храни? Какво обичате вие по празниците? Дали приготвяте вкъщи някои от тези храни? Спазвате ли кашер? Да. Ами, аз не спазвам кашер, даже много си обичам първо шунка. Да, си като първо свински пържоли не обичам, ама такива, ако има някакви салами, нали си хапвам. Но по принцип не съм фен много на свинското, но не спазваме вкъщи кашер. Въпреки че аз като съм била в Израел и като съм пробвала всички продукти, които примерно са кашерни, нали, изключват растителни мазнини, там каквото е необходимо. Даже по някакъв път са доста по-вкусни от нормалните храни. И просто да, интересното също е, че мен много ми е интересно как примерно човек, който спазва кашер, трябва да има различни рафчета, примерно, което си слага различните продукти, млечни, разделни от местни. Да, различни печки. Да, различни печки. Да, това е много сложно за мен да се случва. Това са ултраортодоксалните еврейци, така? Да. И в наше семейство не се спазва кашер, определено. И в моето също не. Определено не се спазва кашер. От една страна, то идва много назад във времето вече, защо не се яде, например, месо и мляко, да не се яде телето в млякото на майката. Да. Да, на майката. Да. И има идея, която според мен е странна, защото се знае, например, че рибата и млякото не трябва да се смесят по здравословни причини, но това не са го измислили хората и това е разрешено в кашера. Освен това има много вкусни храни, които просто няма как да не се ядат. Аз нямам свинско по причината, че като си живяла в държава, където не се продава свинско, ти не свикваш с вкуса и като не свикнеш с един вкус, просто става трудно да свикнеш към този вкус. Единственото парче, нещо, което харесвам в свинското е бекона, по причината, че няма вкус на свинско. Да. Но смесваме в нашето семейство месо и мляко, но едно от любимите ми еврейски ястия е кюгел, което е определено не сефарадско на сефарадските евреи, той е на ашкеназим, но е много вкусно и може да се направи по солен и по сладък начин. Разкажи ни какво представлява. Кюгела е като спагети малко, които са печени и, както казах, по различни начини. В нашето семейство се прави сладко. Слага се захар, смокини и всякакви други сушени плодове. И се получава много вкусно, малко като торта, но не точно, защото не е обикновена торта. Да. То си е основно ястие и да, много е вкусно. Приготвяте ли го тук? Рядко го приготвяме, защото му отнема 4 часа да стане, но защото трябва бавно да се пече, много е важно. Това е едно от главните неща всъщност. Еврейските храни като цяло отнемат много време да се готвят, защото още от едно време жената не е работила, жената е била у дома. Тя все още, религиозните евреи, мъжът отива да учи в Ешива, където учи Библията и те наистина наизуст я знаят цялата тази, което е вау. Но жената гледа децата, обикновено имат около 7-10 деца и заедно с това готви и просто има времето да седи 4, 5, 7 часа, има някои ястия, които отнемат и имат времето. И за жалост това ни ограничава, защото ние може би имаме макс половин час на ден да готвим нещо. Добре, благодаря ви много за това интервю. Да. Благодаря ви на вас. Да, и ние благодарим. Да.